Брат, ако не дадеш ovaj път като поканка, и видиш. Брат, века, види колко ми е хелфо, брат. Сакаш да го изгубам. Думам, после да ми го вземеш цял лут. Бра, аз имам бендидж, не се грижи. Окей, ти бие това снимам. Само да се спалне по Бра, едно с 20 секунди мислам. 22. Айде, века да. Сега вземам такво. Шо? Брат, той да снимаш как пукам като поканка. Chicken jockey. Ай, хилам те право. Бро, watch out! Бро, излетай по-далеко от поканка. Бродек си, не те гледам. Малко позади. Ой, увозъл, крий се малко. Ай, добро, да ме аз. Бра, сторме. Сак ме пукне една. Нема да... Бра, гледам за... И плюс си вземам право и кацика да. Ко ми откраде. Бра, дай се напиме Snake Oil. Бра, ти сторма ке ме перне една. Брат, аз съм тука изпукана от поканка. Бро, види колко амо съм имал. Сега да не ми измислям. Бра, аз съм веки близко да... Сигурно някой от Голден мой влезе се прекодил. Видя ли някой се клишни или? Не, ти не видя. Бра, я ме го на мене токовото лата. Колко сато да кажа? Бра, ще влеза още аз. Так ме бе, я ми го лентър. Снима ли го това, ще експлодира къпа? Снимако.